Здравейте! На 9 май ви очаква едно уникално събитие, концерта на Тони Стораро в зала Арена Армеец. Той е поканил един уникален бенд и всяка една песен ще бъде изсвирена и изпята на живо. Също така ще се насладите на присъствието на най-добрите изпълнители в България, които ще бъдат негови гости. Аз имам честа да бъда една от тях. Мога да кажа за Тони, че е моята любима дуетна половинка, защото всяка песен, която направим заедно, се превръща в хит, става ваша любима. И точно на този концерт ще чуете една от тези песни. Няма да ви издавам коя е, но съм сигурна, че много ще ви хареса. Изобщо не пропускайте това събитие, защото това е нещо, което рядко може да се случи в България. Наистина има страшно много изненади и много красива музика, на която можете да се забавлявате и да си поплачете, защото, както знаете, Тони има уникални балади. Аз ви очаквам там с нетърпение. Здравейте, приятели! Вече 25 години с Тони Стораро ни свързват както музиката, така и приятелството ни. През всичките тези години той си остана все същия невероятен човека глас, както го наричат, и то напълно заслужено. Много сме преживяли, много сме си помагали, не само в музикалната кариера, така и чисто човешки. Толкова голям концерт той можеше да направи и преди много години, но явно сега е дошъл така точния момент и аз се радвам, че мога с него да застана на 9 май в зала Армеец, да се забавляваме с много и други мои колеги. Ще бъдем там, ще го подкрепиме, защото той го заслужава. Обичаме те и ти желаем успех. Ти го можеш. Познавам Тони Стораро от началото на кариерата си и като глас, и като човек. Уникален човек, уникален певец. Всеки изпълнител мечтае наистина за такъв голям концерт, какъвто човека глас сега ще направи на 9 май в Арена София. Елате, приятели, там наистина ще се пее. Здравейте, приятели! Каня ви на концерта 25 години Тони Стораро, моят голям приятел и колега. Тони, кога мина това време, не знам, но ще бъде уникално шоу с много колеги, с много настроение, с много хубави песни. 9 май, Арена Армеец. Заповядайте! С цялата си тежест и великолепие искам да направя едно много важно съобщение. На 9 май, Арена София, големия мой брат, моя набор, Тони Стораро, огромен як концерт. Ще бъда там да го подкрепя с цялата си любов и приятелство и ви очаквам. 9 май, залата е Арена София. Концертът е на Тони Стораро, мой брат и най-добър певец за всички времена. Ще бъде там, ще направи най-якия концерт, аз ще съм до него, ще го подкрепям, заедно с много мои колеги. Очакваме ви и вас. Всяка вечер моля Бога да си здрав, синего. Аз от мен каквото мога ще ти дам, синего. Гордост е за мен, че аз съм твой баща, сине мой. Най-добрия син имам на света, сине мой, любов моя. Айде заедно! Сине мой, живот мой, сине мой, живот мой. Този музикален подарък
Damn, baby, all I need is a little bit of this, a little bit of that. Я прошлом оставлю все горечь, ненастье, грусть, смерта. Я прошлом оставлю все горечь, ненастье, грусть, смерта. Не ме докосва друг, да съм твоя, да съм тук и да полудявам от ръцете ти. С теб не знам на кой съм свят и ужасно ме я. Не ме докосва друг, да съм твоя, да съм тук и да полудявам от ръцете ти. С теб не знам на кой съм свят и ужасно ме я. Да ги хачеш ти искаш, много искаш.